Аз тогава ще съм играл Майнкрафт. И днес ще играем Майнкрафт Fast Build. Ето бе, Марко е. Ой, тук има игра, само че 7 от 8. 8 от 8. Сега идвам. Виж да се ме, виж да се мен. Вижте, приятел, как се казва? Fast Build. Къде сте ви? Ние сме вътре в оградите. Жора! Добре, може да чакате, че трябва само да си сложа мишка. Жора, днес се бави. Ето го промастера. Ще те Чакаме игра. Има игра! Има игра! Има игра! Не. И тук има игра. Да видим. Влез тука. Бъгнах се в оградата! Виж бе! 2 минути в лаби топ. Аз гледам тука, Марко! Аз сам гледам тука! Чакай се купя. Бързо! Айде да влезе по-бързо. Бързо влезай! Жора, ти че влезе! Тихо е да храни. Айде, почнахме. Ето ти! Хело. Са хора 100% рип. Има ли нещо? Не? Това дава как да го направя. Добре. Това дава как да го направя. Значи имаше сини перите, нали хора? Да, имаше сели колелча. Имаше сели... Да. Не. Не е така, значи един блок по-назад. Аз ще тя мишката. Къде влязохте? Влязохме вече. Коя игра? В една игра. Колко от колко сте? Не вече почнахме. Папа не знае, че може да свети. Ох, не. Как се стои тук? Така. За малко да я построя. Може да изгледа ли нещо, Марко? Аз се умрях! Майко, ма се забиш елиминиран точно, ти умря. Не! Ужас. Добре, викай, ела да играем. О, това е много гадно! Айде да! Айде мога да я сяда хора! Напиши лив. Ха-ха! Лоби! Аз трапеза лоби до в чата! Как беше? Лоби! Ха-ха! Така ме беше така, за да Не! Добре, ударила светкавица. Но спална бяхме ударили светкавица. Моето В място... фаза билд, аз седя и някаква светкавица ме удари. Тук не. Спална фаза билд. Беше така. Къде си ела фаза билд? Не мога, защото не мога да напиша логин. Сега ти водиш. Бъркото ме стричал. Добре. Аз още гледам Build Wars. Build Battle. Как се казва? Build... Абе, как беше? Build Wars. Не, Fast Build. първите билд, нещо такова, викла въпрос. Fast Build. Парден да има игра. Не, подкачвам се. Чакай да ще покатерим на ограда. Да. Покатерим. Само без нищо и съм. Аз съм Спайдермен.
Влезме и там. Ето 8, влизай. Виж 5 от 8. Не, това е за игра. Да, няма да играем. Не, влез тук. 6 от 8, влизай. Не може. То си Защото има игра. Вече почнаха игра. 9,5. Леле, хора, това не минава быстро. Ура, ще се опади. Така, бързо. Ще да кажа бързо вард. Бързо. Оп, ключопим. Така. Да. Така. Така ли беше? Не така. Така. Не така беше. Беше така. Не. Ами аз, да. Нали пак не ходиш? 4%! И пак ще да клипа как аз фейлнах. The best fail. Bye.